Здравейте, вие сте с въпросите по TV1. Аз съм Миролюба Банатова. Ето темите и гостите днес. Един Късопишков и други истории. Депутатът от Демократична България Манол Пейков. Заблуден натовски снаряд удари къща в Горна баня. 24 години по-късно среща с потърпевшите семейство Върбенови. Ние бяхме в този. Този, да. Винаги сме мислили, че НАТО е по-доброто от Варшавския договор. Скоро ли ще ни победи изкуственият интелект? Доброслав Димитров от Българската асоциация на софтуерните компании. Все още няма договорка за кабинет между ГЕРБ-СДС и Продължаваме промяната Демократична България. И отвъд информационната пяна няма факт, който да си струва да бъде съобщен. Така ще е поне до вторник, след празника на труда. Извън вътрешната политика, няколко теми, свързани с кино, книгоиздаване и фестивали, излязоха на преден план. Заради политика. Тео Ушев предложи свой филм на фестивал в Москва, оглавен от близкия до Путин Никита Михалков. От фестивала му върнаха жеста, като наградиха филма му със специална награда от журито. Снощи Тео Ушев обяви, че няма да вземе приза. Видеообращението му не бе излъчено по време на церемонията и така руската аудитория не разбра, че режисьора бойкотира събитието. Ето част от речта на Ушев, за която в Русия не разбраха. Добрый вечер. Здравствуйте, друзья. Спасибо за это признание. In all other circumstances, I would be happy to accept this trophy. It symbolizes the victory of good over evil. Saint George, who cuts the head of the dragon, who kills the children. But today, here in this country, in beautiful Moscow, the places of good and evil have been displaced. I can't accept this award in a city where orders are issued for the murder of children, women and old people. To your brothers, to my brothers. I believe that peace will come, that good will win the war over the evil. Everyone has to choose which side they are on, good or evil. Don't give up. One day again, you'll be able to say black, black, to white, white. And when this happens, when it will be possible to breathe freely in Moscow again, I'll come and I'll ask my trophy again. И наконец хочу сказать по-български. Правете филми, не война. Благодаря. Докъде може да стигнат квалификациите и обидите между депутатите от Народното събрание? Защо президента замълча, когато Костадин Костадинов нарече Демократична България доносническа? И интересно, защо Костадинов, който участваше в протестите срещу ГЕРБ, отдавна не се е сещал за метафората гроб. Все въпроси, на които няма отговор. Повод да си ги припомня даде размяна на реплики в Народното събрание, от които се роди нов фолклор. Нека чуем. Съобщението ми е към господин Костадинов и колегите от Възраждане, които нееднократно използват термини като доносническа България и коалиция Сорос-Донос. Имайте предвид, че ние също имаме богато въображение. Аз винаги мога да ви назова Коцето Късопишков. Имам предвид човек, който пише с къси букви. Нали? Въображението ми е безкрайно. И запомнете, че за всеки следващ път, когато в присъствието на президента вие използвате подобни думи, ние ще намерим начин да използваме същите срещу вас. Господин председател, правя втора процедура. Не лично обяснение, защото няма как някакви, както казах вече, сбъркани хора да ме уязвят. Тук горе имаше един балкон пълен с деца. Тези деца слушаха просташки изказвания от един простак, от един типичен доносник. И когато видите представители на утайката на българската политика, доносническа България, да се опитват да задават просташки тон, държейки се просташки, включително и в момента, господин председател, направете необходимото да изхвърлите тази утайка от парламента, защото иначе ще изхвърлим утайката ние. И няма въобще да се колебаем следващия път. Разбрахте ли ме? Ще има ли победител след замерянето с квалификации? Какво следва? В студиото е депутат от Демократична България Манол Пейков. Здравейте, господин Пейков. Здравейте, Миролюба. Много до този ден бяхте известен с това, че събирате пари за нула време, за генератори, за помощ след земетресение.
За къщата на Талев още не сте събрали. Събрах достатъчно, за да я купим. Сега събираме за ремонта и реставрацията. Те са не по-малко, така че още има стигнем и до тая тема, но междувременно родихте един прякор на господин Костадин Костадинов, след който дойдоха и карикатурите. Може да покажем някой от тях. Заедно с Микеланджело се изявихте. Ето това е една от карикатурите, която се роди след вашата изява. Нарекохте господин Костадинов късопишков, като човек, който пише късо. Аз просто казах, че той пише късо, но както знаете, Айнщайн е казал, че въображението е по-силно от знанието, така че хиляди хора вдигнаха на крилете си. Да видим тази карикатура, която ние гледаме с вас, защото тя е много интересна. Това е карикатура на... Предишната карикатура беше на Комарницки. Ей, толкова копейки ми е дълъг, така да се каже. Нали? Извън шегата, извън хумора, това ли е дъното или има още на къде? Винаги може повече. Моето намерение беше, знаете ли, тактиката на господин Костадинов от край време, това не е от сега, не е от този парламент, е да премества с педия, с сантиметър, колкото може границите на нормалността. И да нормализира неща, които са абсолютно неприемливи. Клевети, ругатни. И той го прави с абсолютно равен тон, сякаш нищо не е казал и не реагират. Хората не реагират, защото цивилизованото отношение... Това е малко като дете от втори или трети клас, което ти вика очилато магари и ти какво казва? В смисъл, просто това са различни нива на разговор, разбирате ли? Във втори или трети клас, като ти кажат, че си очилато магари, ти ревеш, или не ревеш, риташ, биеш, блъскаш и отговаряш агресивно. Ние не можем да си го позволим, защото сме възрастни хора, само дето, когато на подобни хора им се отговаря с игнор, което според мнозина е правилният начин. Помните какво казваше Обама по повод Тръмп? When they go low, you go high. Тоест да се разграничаваш. Когато те слизат и опошляват нещата, ти пък да се извисяваш. Ама в реалния живот това не работи. По някой път трябва да слезеш долу. Изчезваш, ти се разтваряш в пространството. Точно така, той е човек, който всеки ден идва в парламента подготвен за пехливански борби. И ако ти самия не се разхвърляш гол до кръста и не се омажеш солю, няма как да му покажеш. За миг трябва да слезеш на неговото ниво, за да му покажеш, че той няма патент върху това поведение. В същото време аз недвусмислено отказах да обжалвам, имам право, получих забележка, той също обаче получи забележка, което беше важното и аз недвусмислено отказах да обжалвам, защото аз признавам, че подобно поведение е не просто неправилно, то е абсолютно недопустимо. И съм готов да приема, не просто да я приема, а да я понеса тази забележка. Това не е, между другото, дребно наказание, защото при втора забележка ти можеш да бъдеш отстранен за няколко сесии на Народното събрание. Така че това са неща, които са важни и видяхте резултата днес, 2 дни по-късно. В крайна сметка, председателя на Народното събрание недвусмислено се обърна към групата на Възраждане и им каза, че повече няма да допуска от трибуната те да използват изрази като познатите ни доносническа България, Сорос, дали Възраждане са склонни да слушат ГЕРБ? Защото днес слушах Костадин Костадинов, който обясняваше за миналото управление, че с всички думи, които съм чувала от различни представители на ГЕРБ, така че ми се струва, че ако му кажат от ГЕРБ... Ама то не е ГЕРБ. То не е ГЕРБ. Това е най-важният човек в държавата. Това е институция. Един човек, като стане председател на парламента, той спира да бъде ГЕРБ. Той е председател на парламента. Същото би следвало да важи за всички институции, за президента, за главния прокурор. Съвсем друг въпрос в България как стоят тези неща. Но принципно той е там екс-офисио и той има право, този човек, да налага сериозни наказания. Това беше основната цел и тя е постигната: цивилизоване и озаптяване на местния бабаит, който си мисли, че като има около себе си една глутница биячи, може да върви наоколо и да натиска всички въгъла. Важно е да му се покаже, че съпротива има и ако просто ние решим да слезем до неговото ниво,
света ще му се види тесен. Но ние не искаме да го правим. Това не е... Ще разберем дали ви е разбрал по начина, по който искате да ви е разбрал и дали наистина ефектът ще е такъв и дали ще е дълготраен. Аз като резултат видях, че ви извадиха на вас всички записи, когато сте пяли на руски с различни места. Просто от вчера се разбра, че пеете много хубаво. И те смятат, че това това пеете на руски и по някаква причина хора от БСП, хора близки до Има такъв народ и други разпространяват тия ваши певчески клипчета. Помните ли 46-тия парламент, в който предизвиках, аз съм го казвал от трибуната, това не е тайна за никого, предизвиках колегите от БСП, които смятат себе си за автентични русофили, всичките заедно да извикаме един оркестър и да застанем от едната страна, аз от другата. Те аз ще пея песни, те ще са един по един се изреждат да видим кой знае повече руски песни. Това е моята теза от край време, че руската култура, това е руската музика, това е руската поезия, това са великите им автори. Тези хора не са русофили, те са кремалофили, те са путинофили, а Путин е враг и на Русия, той е враг на цивилизованото човечество. Така че това са съвсем отделни неща. Точно... Те смятат, че по този начин ме злепоставят, а те ми правят комплимент. В този контекст искам да обсъдим присъствието на Тео Ушев в Московския фестивал. Това проява на някакво его ли беше, на високомерие, на наивност, че една такава стъпка може какво ще им направи, като им отиде в фестивал, освен да ги легитимира едната гледна точка. Знаете ли, много особено, значи тук това, което най-важното, което не се дискутира, е самото произведение. Значи, те се но нали знаете, че аудиторията няма време да прави литературни филми. Не. Случай въпрос е принципен, защото чакате само да си довърша. Става въпрос за това, че цели държави бойкотират състезания, фестивали, какво ли не, нали? Точно в името на това да бъде пределно ясно, че понеже е време разделно, ти си от тази страна, ти си от другата страна. И изведнъж точно Тео Ушев, който е бил много категоричен в оценките си по отношение на войната, точно той отива на фестивала на Никита Михалков, казвайки, че защото искал да им каже нещо. А защо е? А това вярно ли е? Питам. Вие какво смятате, че е възможно да не е вярно? Може много неща. Ами няма много неща, има едно нещо. Един човек... Значи, човек трябва да бъде съден по делата си. Делата на Тео са недвусмислени. От началото на войната той, даже ако изобщо може да бъде обвинен в нещо, това е в крайното си мнение по отношение, даже някой път агресивно крайно, срещу войната, срещу Русия, срещу узурпатора, срещу... избора му на средства може да бъде оспорен. Мотивите му в никой случай. В никой случай, по никакъв начин. Да говорим за средства. Избора на средства е нещо много особено. Знаете ли, идва ми на ум едно сравнение, което ще ви се стори малко повърхностно, но всъщност е важно. В социалните мрежи от край време моят подход е бил, когато някой ме наругае, 99% от хората реакцията им е да го блокират. Сиреч да срежеш всички връзки с този човек. Моята реакция е да се опитам да вляза в диалог с него. Много е трудно. Някой път не спиш по цяла нощ, защото ти си дига адреналина. Обаче съм чувал невероятни неща по моя адрес, включително хора, които са казвали: не споделям нещата, които Манол Пейков твърди, обаче не може да му се отрече, че винаги ти отговаря. Значи, в това има една мъдрост и една смелост, която е отвъд. Не може да се сравнява Тео, примерно, с Стивън Кинг. Стивън Кинг, това, което прави, първо, е развлекателна литература. Второ, той е мега печеливш автор. Реално, скъсвайки с Русия, той им откъсва първо развлечението и второ, огромните приходи от неговото произведение. Тео няма приходи от това, че ще отиде в Москва, нито, както виждате, той беше наясно, че ще лепне пред някои хора петно върху репутацията си. Това е неговия начин да изпрати послание. И лично моето мнение е, всеки може да има свое, макар че не споделям начина, по който много хора му се нахвърлиха. Аз имам теория защо го правят, но това е друга тема. Всеки има право да избере методите си, ако мотивите му са правилни. И смятам, че дори един човек да го чуе, ако това е правилният човек, ние никога не знаем. Знаете за теорията на Рей Бредбери, за пеперудата в единия край на света, която като трепне с крила. И това наистина е така. Това е реалният живот. Може този човек, който го чуе, да е човека, който утре... Откъде ще се появи руския Конрад Аденауер?
Германия беше най-омразната страна, не в Европа, в света. Германия беше непоносима. Германия, нали? И в моето детство, 70-те години, вече 25 години след войната, Германия продължаваше да бъде враг. Нали? Германец означаваше мръсник. По същия начин, както сега е Русия. Появи се човек, поколения хора, които я издигнаха на нивото, на което тя е сега. Ние не можем да разчитаме една 100 милиона държава да изчезне от лицето на земята. Трябва да се надяваме, че в бъдеще ще се намери някой, който да я извиси. Нали, това е процес. Добре, нека да се върнем в България. Смятате ли, че евроатлантическата коалиция ще се състои? Много ми се иска да го вярвам, но... И чисто положение ли е това? Имаме отговорност. В името на някаква евроатлантическа коалиция срещу Караконджула Костадинов да направите нещо с Бойко Борисов. Вие ми кажете, как ви се вижда? На мене не ми изглежда... Голямата драма... драма... не ми изглежда адекватно на приказките преди изборите. Да. Така е. Много неща са верни. Най-вярното от всичко е, че когато се появихме на политическата сцена преди 2 години, единственият проблем пред очите ни беше корупцията. Беше това, което се случва на нашия малък вътрешен хоризонт. Тя е абсолютно... Приключи ли този проблем? Моля? Приключи ли този проблем? Не. Проблема остава и големия проблем е, че ние сме заключени между чук и наковални. От едната страна е ГЕРБ и корупцията, от другата страна обаче е опасността от придвижване на България към зоната на влияние на Русия. Това не е абстрактна опасност и това е цивилизационен разлом. Но това е фикция обаче. Не е фикция. Нека да си говорим за конкретните неща. Не е фикция, Миролюба, повярвайте ми, не е фикция. Това... Вие познавате казус с Панаира в Пловдив. Той вече се е състоял. Така е. Той не е фикция. Така. Там консула на Русия в България, почетният консул Георги Гергов, вече притежава тази собственост. Да му е честита. Със съдействието на кого? Няма да му е честита, защото ние няма да спрем борбата. На кого? Със съдействието на всички замесени. Кои са те? Те са няколко премиери, започвайки от Сергей Станишев и стигайки до последния премиер на България преди служебните правителства. Знаете кой е, да не го назовавам. Защо да не го назоваваме? Нека да го назовем. И да го назовем, и да не го назоваваме, това няма да помогне на никой. Всички, поредица от кметове, 3-4 в Пловдив, поредица от... И Бойко Борисов. Да. И това нещо се случи тази седмица в разгара на преговорите, които върват за кабинет на спасението. Така. Тази тема на масата ли е? На масата е всичко. То няма как да не бъде. Какви са изводите на база на минал опит? Миролюба, какво ще стане за напред? Нека да премести малко фокуса вляво или вдясно, няма значение, или по-горе да го вдигна. В Франция в момента Макрон управлява с крайно леви 25% и крайно десни 20%. Как се управлява в такава среда? Как и колко е важно да бъдеш национално отговорен? Как се намира, как създаваш мост с хора, като тези от Възраждане, да речем, цивилизационен мост, защото те са от самото отрицание, антитезата на цивилизоваността. И аз съм дълбоко убеден, че това, което тях ги движи, е единствено интерес и то строго. Добре, нека си говорим за вас, нека да не говорим за Възраждане. Да, но по-голямата картина е важна. Нещата се случват. Голямата картина е парчета от много картинки. Голямата картина е всъщност от много парченца. Факт. Аз затова искам да ви казвам кое е важното за мен в тази картина, защото може би... Искам се да върна пак на Панаира в Пловдив, защото от тая седмица. Давайте, върнете. Въпреки, че имаше уж нареждано от Бойко Борисов до кмета да се пусне обжалване и да не се стигне до това последно решение, кмета пропусна да го свърши. Нали помните какво направи кмета в един по-минал етап? Сега какво направи? Излезе от ГЕРБ, за да има алиби и за да може да си осигури страните. Това е поне моята теория. Но сега всички се направиха на разсеяне. Не просто това, а той има наглостта да излезе днес, мисля, че към днешна дата и да каже, че то няма никакъв смисъл да се жалва, защото тя работа била свършена още 2006 година, пък и той бил сигурен, че това място няма да бъде застроено. И в този смисъл, този казус не е ли показателен? Показателен.
за това къде живеем, колко може да се вярва на едни, други, втори, трети играчи. Абсолютно така е. И има ли смисъл от Караконджули, като имаме реални казуси, които са собствения ни малък български домашен ад? Големия има смисъл да се върви, да се гледа голямата картина. Моят личен проблем, аз съм вече на възраст и натрупах доста житейски опит. Аз също съм минавал в живота си през етапи. Аз съм човек на справедливостта и човек на черното и бялото. Това е вложено в мен. Така съм възпитан от родителите си. С годините започнах да разбирам и да виждам нюансите. В момента голямото нещо пред България е прозападната ни ориентация. И този въпрос трябва да бъде решен. Шенген трябва да бъде решен. Добре. Имаме заплаха, която е цивилизационен разлом. И ако това се случи, това ще бъде необратимо. Включително идването на Тръмп на власт като възможност, защото тя е реална възможност. Знаете, че Тръмп е от хората, които са склонни да седнат по начина, на който се случи в Ялта, знаете кога, и да начертае една разделителна ивица с Путин, за да си реши проблемите и ние да останем от другата страна, ако междувременно ние не сме там, където ни е мястото. Опитвам се да кажа, че нямаме нужда от Тръмп или от Путин. Но искам да ви върна на Тео Ушев и на това, което вие казахте, че той има право на своите опити и на своите изразни средства. В този смисъл една дългогодишна авторка на вашето издателство, на Женет 45, госпожа Бойка Силова, доколкото разбирам, поради нейни убеждения, които не съвпадат по отношение на войната, на Путин и така нататък, не съвпадат с вашите, вие сте склонни да се разделите с този автор. Не сме казали, че склонни да се разделите, е много нюансирано. Ще се разделите ли? Това не е избор. Ние се дистанцирахме от нейно мнение, това е различно от раздяла. Значи нашето решение не беше да се разделим, нашето решение е да се дистанцираме от позициите, защото има граници и тези граници трябва да бъдат поставени. Добре, каква е разликата между това госпожа Силова да има нейния прочит на това, което се случва, и прочита и творческия подход на господин Ушев, който отиде метафорично в Москва при любимия режисьор на Путин? Разликата е, че един от едната стана, други от другата. Но има хора, Той отива, за да му каже нещо. Той не отива, за да се прегърне с него и не отива телом, отива духом. Отива, за да му каже нещо и вие видяхте какво стана. Излъчването, живото излъчване, беше отложено за 23 часа вечерта, за да могат те да орежат неговата реч. Това означава, че те се страхуват от него. И тази реч, която е в YouTube, тя ще стигне до хиляди хора. Бъдете сигурни. Добре. Следете начина, по който се дигат гледанията. И тези гледания, вижте откъде ще бъдат. Те ще бъдат главно оттам. Не е ли много опасно това заиграване с правилни и лоши творци, с това изкуство е добро, това не е добро? Няма правилни и лоши творци. Миролюба, отвеждате нещата в грешна посока. Няма дори и намек за това. Няма правилни и лоши творци, има позиции. Има позиции. В момента света е разделен. И света е разделен от една цивилизационна пропаст. От едната страна са свободата, независимостта, самоопределението. От другата страна са безпринципния опортунизъм, избиването на мирни хора. Ние трябва да заемем своята позиция. Ще продължите ли госпожа Силова да я издавате? Продължаваме да издаваме. Ние решихме, ние с госпожа Силова работим от 21 години, 9 книги сме издали. Аз лично я познавам като един изключително етичен и почтен човек. Големият проблем е, че в момента във всеки един от нас има огромен разлом. И бях предизвикан от постове в Фейсбук от хора, които обърнаха внимание на този факт, на които първо действително реагирах малко нервно, защото ние в крайна сметка имаме 750 писатели, не може на всеки да му гледаме Фейсбук профила. Аз знам нейните леви, най-общо казано, позиции житейски, но не съм и разглеждал профила. И там може да се види, че на 20, 30, 40 литературни поста,
Тя е много сладкодумен разказвач. Темите й нямат нищо общо с тази тема. Украйна, Русия. Трябва да приключваме, ще ви подканя към... Че има харесване на постове, които съдържат език на омразата по отношение на Украйна, по отношение на украинските символи, езика на Украйна. За това и се дистанцирахме, защото е много важно да се очертава, за да няма такива случаи като пианистката госпожа Лисица, която дойде в София при положение, че в цяла Западна Европа и в Америка не е допусната, понеже нарича украинците животни, маймуни, известни неща и беше аплодирана 15 минути пред пълна зала. Трябва да се очертава тази разделителна ивица. В момента това е по-важно от всичко. Просто това е разлом. Това е цивилизационен разлом. Да, е хубаво разделителните ивици първо в България да си ги начертаем. Много ви благодаря за този разговор. Радвам се, че в крайна сметка се видяхме след леки перипети и един фалстарт. Благодаря ви и до нови срещи. Ние продължаваме след малко.